Здравейте с въпросите, които сте изпратили, скъпи приятели. Започвам с въпрос на Радостин Георгиев, който моли за коментар на класацията, която направи в Автоспорт неодавна Бен Андерсън за най-добрите шасита през тази година. На първо място той поставя Red Bull, след това Mercedes, Ferrari, McLaren, Toro Rosso, Williams, Force India, Renault, Haas, Zauber и Мейнар. Смятам, че в огромна степен класацията вероятно е валидна на фона на показаното от екипите в първите 5-6 състезания тази година. Да, Red Bull вероятно разполага с най-доброто шаси от гледна точка на аеродинамична ефективност, от гледна точка на нива на притискане. Дали техният автомобил е по-добър от този на Мерцедес, според мен в тази сфера вероятно е, но успехът в крайна сметка се гради от общото представяне на автомобила. Автомобилната конструкция на Мерцедес W07 е изградена и силата по принцип на Мерцедес в последните години идва не толкова от доброто шаси или по-добрата задвижваща система, колкото от хармонията между тях. Значи, последните изследвания, направени от доста високо ерудирани инженери в света на Формула 1, говори за това, че успеха зависи приблизително 40-50% от качествата на шасито, 40-50% от качеството на задвижващата система и 10% от останалите компоненти. Окачване, говорим чисто в технически план, изключваме качествата на пилота за момент. В чисто технически план 10% за, да речем, система на охлаждане, механични компоненти, като окачване, скорост на кутия и така нататък. Така че на времето, когато сравнявахме автомобилите, говорихме за това, че особено в периода, в който двигателите V8 бяха забранени, 80-90% от успеха зависеше от шасито. Сега нещата са в съвсем различна посока на развитие, за някой това не се харесва, но наистина казвам, че изчислявайки успехите, изчислявайки представянето на всеки един от автомобилите, статистиката доста се променила. Тъй, че факта, че примерно Red Bull има шаси, което създава най-добри нива на сцепление, най-добри нива на ефективност, т.е. по-нисък коефициент на челно съпротивление, но с по-висока сила на притискане към пистата, да речем и така нататък. Това са много позитивни елементи, но успеха зависи от комбинацията. При Мерцедес една най-малка част от елементите са изградени около и за добрата работа на задвижващата система. И затова пък вътре в самия автомобил задвижващата система е по-ефективна, отколкото същата задвижваща система със същото гориво, със същите масла в някои от останалите автомобили. Така че аз винаги съм бил против това, изолиране на даден компонент и концентрирането на вниманието върху него, нали? С обяснението, че шасито на този или на този отбор. В огромна степен тук има пак политика в подобен тип класации, защото нещата са свързани с това, че Red Bull се прави в Milton Keynes, а задвижващата система се прави някъде другаде. Така че нека да бъдем внимателни с подобен тип анализи и коментари, защото примерно факт е, че примерно Haas е поставен на 9-то място. Аз лично не съм много сигурен, че това е позицията, на която в момента автомобил на Haas трябва да бъде поставен, а Renault са една позиция пред тях. Напротив, смятам, че шасито на Haas тази година е по-добро от това на Renault, просто защото Renault практически не развиваха автомобила си. Force India са поставени след Williams. Значи, на фона на някои нови промени, направени в автомобила на Force India, представянето на Force India, смятам, че и тук позициите трябва да се разменят. Ферари са пред Торо Росо, т.е. Макларан са пред Торо Росо, което също не съм абсолютно убеден, че би трябвало да е вярното място на отбора. Просто има много неща, които трябва да се вземат под внимание и тогава да се сравняват шаситата сами по себе си трудно трябва да бъдат
подредени по някаква сила, но все пак темата е много интересна. Разбира се, че може да се коментира от страшно много гледни точки. Благодаря за въпроса, защото наистина е интересен. Ще се видим отново съвсем скоро.